cena pravi 7,5 по 50 грама. Вика, май сега болни. Как се прибереш? Прибере ме, вика. Çok güzel çalık. 50 грама остава. Oymuş ona şarkıda oymuş ona. Това нещо на напит, то ми се нужда. Да, бе. Това е възрастка да ги, това възбужда. Да. Asıl torba alaktan tutasın bitti. Bilmem kim hasta. Това възбужда. Bilmem kim hasta. Ça va. Şimdi 47 gram sana. Sağlam mı sıçtırdı ben 50 gramda da. 47 mi? Ver azıcık daha döksün üstüne. Ver bak. Hadi anla. Не, по 50. Да нас разбрах, ти болен болен пагата. Само до 5 Да, бе, пъти. малко, да. Само до 5 пъти да е. Да, бе, да. Аз имам възпитание, бе. Ама чувствам, бе. Göt kası var yani 54 fazla olsun. Ига! Ето, ширика стига. Айде, отварете една бричка да бе. Ha Brahim'a ver. Atın mı? Ha rica ederim. Mersi. Мерси. Ако не се срещаш, сега ще поне да ти го кажа. Мерси. Нека усмивка поне да има, бе. Ай, той бе. Усмивка да има, бе. Защо казваш той бе? Защото сега да му го начукам. Абу. А ще ли рисуваш, сега? Ама, не, щях. Ще ма. Един път само бикира. Не, бе, то така, бе. Тебе каза и не рисува. Дими, бе. Не lazım, değil mi? Да, да. İyi de sen de.